Годината за Българска федерация по традиция не беше лесна. Да се надявам, че следващата ще бъде по-добра, но това, което е характерно за тази година е, че почти всички първенства, на които участваха нашите състезатели на европейски световни първенства, те се завърнаха с призови класиране. Това рядко се е случило. Календара, така както беше планиран за тази година, вътрешния календар беше изпълнен на 100% и независимо от всички трудности, може да кажем, че тази година определено от страна на спортни постижения беше успешна за Българска федерация по културизъм и фитнес. Успехът, който постигнах тази година с тази световна титла, мисля, че не е само мой успех. Той е успех на треньора ми, на целия екип, който се е грижил за мен, за подготовката ми, на федерацията, на страната, за България. Това е един огромен успех, който го осъзнавам чак сега, защото до сега не е имало световна шампионка в този спорт, въобще при жените в България. Специално за това състезание съм се готвила от предното световно, целенасочено, но да вземем под внимание, че аз тренирам състезавам се активно от 16 годишна и при това имам дълъг стаж в друг спорт, който ми е помогнал до голяма степен да постигна това, което съм в момента. А пък подготовката за световна титула, нали, в фитнес. Аз имам предвид не така последния финалния подготвителен етап, а от началото до края. Значи, това казвам аз. В спорта и стигайки до върха, от подножието до върха. Ами, то си е много дълъг процес, като въобще е много дълъг път, който трябва да се извърви. То не е просто, казваш си, искам да стана световен шампион. Всеки иска да стане световен шампион. Аз лично съм искала да стана световен шампион в олимпийски спорт. Но и олимпийски шампион. Но искането, моженето, постигането, трябва да имаш голяма доза късмет.